Изплети топлина. Това е мотото на кампанията, в която доброволци ще плетат шапки, шалове и ръкавици, които ще раздават на бездомни хора. Кампанията се провежда за трета поредна година. Любопитното е, че този път в плетенето се включват и мъже. Техният девиз е "Модерно е да можеш повече". Мъже с плетиво в ръка. Необичайна гледка в центъра на София. Неколцина се престрашиха да покажат днес, че това го могат не само жените. В желанието си да стоплят някого, повечето хванаха за първи път иглите. Удава ли ви се? За сега да, вече съм на 4-ти ред. Какво искате да оплетете? Надявам се шапка, а пък ще видим в крайна сметка какво ще излезе. Какво е това, което ти ще плетеш? Плета чорапи. Пуловер, розов пуловер ще да е. Така го виждам за някое детенце или възрастен човек, който е без дом. Искаме да му помогнем и тук всички това искаме. Чувствам се малко странно, но пък имам нужното желание да се науча и надявам се да успея. Кого искате да стопли този шал? Искам да стопля този шал някой, който реално има нужда от него, за да може да съм удовлетворен от това, което съм свършил. Кампанията продължава до 15 декември. След това изплетените шапки и шалове ще бъдат раздадени в центровете за настаняване. Всеки може да се включи в стоплянето, прежда има за всички, а кодовото име е "Изплети топлина".